Здравейте! Сега ще покажа как парата може да стопли вода за много кратко време. Това е един парогенератор, който е в стендбай режим. На 3 атмосфери е налягането на парата. Термодатчика, тук съм го извел отвънка, за да покажа когато парата е в външни атмосфери условия каква е температурата и след това каква е във водата. Ще го потопиме. Ето го на крайника с дюза от тълподаващо, 1,2 мм е дюзата. Така. Сега ще пусна парата малко. Ето е парата. Сега ще започна да нагрявам термодатчика. Приближавам дюзата до датчика. Температурата на парата е пряко свързана с налягането на парата. Така. Термодатчика, парогенератора в момента работи с около 2 кВт консумация и 2,5 атмосфери налягане на парата. Ето е парата. Какво налягане работи? Така. Сега потапям датчика вътре във водата. В буркана съм сложил няколко пластмасови парченца, за да може да се види по какъв начин парата бурлика водата. Дюзата съм я обърнал на страни, да не сочи към самия термодатчик, така че реално погледнато водата навсякъде в буркана е с една и съща температура. Отгоре над буркана се виждат леки пари, които всъщност не ври водата, ами просто това са някакви парни изпарения. Махам я и сега чакаме да видим термодатчика дали ще отчете някаква друга температура от тази, която показва в момента. Де факто искам да покажа, че в целия съд температурата е абсолютно една и съща, без значение. Ако го извадя термодатчика, веднага започва да му пада температурата, когато го извадя от буркана. Потяпям го пак вътре. Термодатчика. Слагам и дюзата. Така. И сега ще пусна крана. Ще ги задържа до положение, в което водата ще започне да ври. Консумацията е 12 ампера. 2 атмосфери от консумацията. Малко водата ще почна да ври. Щом започна да ври, ще трябва да го спра, защото ще стане голямо пръскане. Спирам я парата. Термодатчика остава температурата в буркана. Остава точно там, където съм го спрял. Мога да повдигам с малко количество подаване на пара. Мога да поддържам много прецизно температурата в буркана.
като температурата в целия буркан е абсолютно еднаква. Ето вижда се вътре как започва водата да ври и вече ще започне да излезе от буркана. Завирайки, пак пускам леко пара. Ето е парата, която излиза от дюзата. Съвсем лекичко. Ето е. Ще обърна напред. Парогенератора при този дебит на парата почти не включва. Поддържа 3 атмосфери налягане. Консумацията на амперметъра е почти 0. Е 0, всъщност не почти. Сега ще пусна повече пара. Парата се произвежда в момента. На момента се произвежда, не се съхранява никъде. Така. Температурата в буркана не се е променила от момента, в който спрях. В момента, в който извада термодатчика от буркана, температурата моментално започва да се променя. Що ме потопя в горния край и в долния край, няма почти никаква разлика температурата, което означава, че водата достатъчно добре е разбъркана вътре в самия буркан. Слагам наново дюзата вътре и пускам внимателно парата, тъй като водата вече е почти на завиране.